пораснали вече големи. Трета група, нали? Да. Аз се казвам Ани Бунова и съм учител в детската градина. Но не във вашата, а в филиала. И много често ме виждате, защото водя на детска градина моята дъщеричка Вики. Днес съм ви на гости, за да ви върна в корените на българското. Вие, нали сте българи? Да. Къде живеем? В коя държава? България. В България. България съществува от много, много години. И вижте, аз как съм се пременила. Различно ли съм се облякла от вашите майки? Да. Нали? Вашите майки не носят такива обръчи. Ето такива ризи, бели, пулкави елечета. Вашите майки носят дънки, полички, хубави роклички. Но едно време, много, много отдавна, хората са се обличали така. Мъжете и жените имали народни носии. Красиви, пъстри, изтъкани на ръка, ръчно направени шевици. Едно от най-хубавите неща, които са се случили в живота на човека, това е хлябът. Обичате ли хляб? Да. Няма по-хубаво нещо от хляба и никой не е по-голям от него. Скоро ние празнувахме много хубави празници. Настъпи Коледа, Рождество и Нова година. И аз ви пожелавам вие да бъдете живи и здрави, все така усмихнати, да радвате мама и тато. На бъдни вечер на богатата софра имахте ли питка? Да. На Коледа имахте ли питка? Да. На Нова година сигурно пак бабите или майките ви са направили вкусни питки. Така ли е? Да. Днес аз ще ви разкажа какъв е пътят, който извървява една питка. Ще се пренесем далеч във времето, когато сеячи се сядат житото и жатвари са рожни. Сега е зима, няма топло слънце, но ще си представим, че навън е топла, хубава пролет. След това идва лятото, есента и накрая прекрасната бяла зима. Грей ми, топло слънце, да събудиш всяко зрънце, да озрее едро жито, да го мели мелничаря и да опече хлебаря, вкусни питки за дечицата послушни. Благодарим ти, мило слънце, че събуди всяко зрънце, че озря едро жито и си хапнахме сито. Благодарим ти от сърце. Деца, нека всеки от вас да вземе по едно малко зрънце. По едничко. Когато сеячите са обработили преди това земята, майката земя, те засяват житото. И майката земя го бушва в своите длани, стопля го и то заспива. Хайде да заспим. Слънцето грее топло, земята дава своята любов и от зрънцето житото зрънце се събужда, разтваря очички и поглежда ни високо към небето, там където грее златното слънце. След това житото започва своя растеж. Расте, както вие растете от малки бебенца до дечица и вече по-големи хора. И житото, като човека, от малкото семенце се превръща в златен глас.
сили за вас. Защото тогава, когато настъпи златната есен, идват и го събират. Събират го, водят го, носят го в мелницата и там мелничаря от него прави пухкаво бяло брашанце. Ето, тук, в този пакет, се е сгушило пухкаво бяло брашанце. Виждате ли? И когато вие ще пипате за лицата си, ето вижте. Пипате ли? Пипнете ли? Ето. Вижте колко е пухкаво и мекичко. Но все още това не е питка или топъл и вкусен хляб. Сега седнете на столчета. Днес ние с вас ще се научим да приготвим вкусна, ароматна и мека питка. И вие може да разкажете вкъщи как се прави тя и да си правите за всеки празник, за да се събирате около софрата и да събирате семейството около софрата, защото семейството е най-важно. Любовта на мама, любовта. Ще направим ли с вас вкусна питка? Да! Сега внимателно искам да дойдете след мен, за да си измием ръцете. Днес, както разбрахте и ви казах, ще се научим да месим вкусен хляб. Ще си направим хубава питка, която после сладко-сладко ще си хапнем. Разбрахме как това брашно минава пътят от малкото зранце до житеният клас, през мелницата, за да дойде тук на нашата маса, в нашия дом. И ние с това вкусно и меко брашенце ще направим вкусна питка. Но какво ни трябва за питката още? Знаете ли какви продукти ни трябва? Трябва ни едно вълшебно купче мая. Маята е вълшебна. Ще видите как благодарение на нея тестото от толкова малко втасва, бухва на пухкаво тесто. Тя е вълшебна. И майките ви я слагат, нали? За да направят вкусен хляб. Също така ни трябват и яйчица. От какво? Откъде идват яйцата? От кокошките. Яйчица. Трябва ни кисело мляко и прясно мляко. Също така ще ни трябва и малко масълце и сол и захар. Първо ще си направим вълшебството с маята. В топла водичка ето така я разчупвам. Фона е много хубав. Какво чуваме? Гайда. Госпожа Димитрова, дали може малко да увеличи, за да се потопим в българския фолклор, докато приготвяме вкусната питка. Сложили сме маята в водичката. След това слагаме, не е нужно да ставате, аз ще ви покажа. След това слагаме, прибавяме захар. Но аз, понеже много обичам питките да са ми вкусни и сладки, слагам повечко захар. Прибавям и малко брашанце. И сега ще видим какво вълшебство ще се получи.
всеки, за да види как маята, водичката, която трябва да е топла, захарта и брашното станаха в една гъста смес, като бузичка, и как едни вълшебни мехурчета се показват, което означава, че вълшебството на маята е започнало. Всеки сега ще се включи във вълшебството, добре? Лекичка. Толкова е хубаво да имаш толкова много и добри помощници. Сигурна съм, че както сега забъркваме вълшебната смес от маята, питката ще стане наистина много хубава, нали? Да. Ето сега ще дойде и при вас. Правим вълшебство с маята, да. И всеки. Всички се включиха. Искате ли вие да се включите? Всички се включихме, госпожа Димитрова. Вълшебна питка ще направим сега. И сега ще я оставим малко да се почине, за да може вълшебството да се случи.
Опс. Хайде, по два. Хайде всички. На място. Ръчички. И пак. По-бързо, давай! Деца, чуйте писъкът на гайдите, усетете мириса на топлия хляб, защото ние днес с вас извървяхме пътя на хляба. От малкото житено зранце до златния житен клас и до вкусната и топла питка. Сега ние изпетохме и я оставихме да отиде до нивата, там където е било нейното малко легалце, легалцето на житцето. Вие ми помогнахте и сега ще видим дружно какво направихме. Я вижте къде се е търколила питката. Навън ли е? Я погледни. Там през прозореца я вижте. Дали се е търколила питката? Там ли е? Я вижте. Виждате ли? А? Навън ли е питката? Я виж. Тя е тичала, търколила се е питката. Вижте. Ето я питката, търколила се. Искам да седнете най-столчно. Благодарим ти, мило слънце, че събуди всяко зрънце, че озря